Влюбих се в нея от първия миг. Заради всичко и заради нищо. Една меланхолична усмивка, един кристално чист поглед, един особен начин да прибира косата си зад ушите, извръщайки глава като в забавен кадър. После се влюбих във всяка една извивка на гласа й, в интелекта и в чувството й за хумор. После се влюбих в нея заради всичките й тайни неуспехи, заради начина, по който животът ти беше труден. В продължение на няколко месеца преживяхме едно невероятно щастие, което ни издигна до най-високите сфери. На недовършените мигове, на излишъка от кислорода и на световъртежите. Разбира се, усещах, че трябва да платя някаква цена.